България трябва да има закон за чуждестранните агенти, за да видим кой какво защитава, за какво се бори, дали говори по убеждение или не. Аз мисля, че много хора ще са доволни, мисля, че това ще доведе до прозрачност и в края на краищата този закон идва измислен и е въведен за пръв път в щатите, които са според много хора люлка на демокрацията, на съвременната демокрация. Така че не мисля, че това е нещо толкова притеснително. Някои хора този закон, когато го въведоха в Грузия, го изкараха руски закон. Разбира се, който иска да провери, има Google, търсачки, интернет, Wikipedia, може да провери какъв е закона и каква е същността. Чрез такъв закон ще бъдат разкрити много медии, НПО-та, частни лица, какво защитават, за какво се борят, кой им плаща, какво е финансирането им. Така ще бъде ясно кой каква страна е взел. Много добре знаете, че сега в момента разделението става все по-силно между изток и запад, между САЩ и Русия, между консерватизъм и неолиберализъм. Така че в свят на толкова силно разделение, макар че те разделенията винаги са били големи и винаги са съпътствали световната история, може би в периода 90-2020 това беше един момент, в който имаше някакъв по-балансиран подход относно воденето на политика. Само че след Украина виждате, че ние отново имаме тези брутални разделения във всяко едно отношение. Ето виждате в България на обществено ниво как се разделят хората, как медиите заемат определена позиция, по-малките медии и алтернативните заемат друга. Така че според мен е важно да разберем кой какво и как иска да каже, защо го казва, разбира се, и каква е крайната му цел. В крайна сметка това не е нещо лошо, просто прозрачност. Който не желая такъв закон, значи се притеснява от нещо. Притеснява се да си обяви финансирането. Най-елементарното нещо, за което можем да се хванем. Ако един човек, организация се притеснява да обяви откъде идва неговото или нейното финансиране, значи ние имаме право да се съмняваме в това, което защитава. И мисля, че това не е нещо, заради което трябва да бъдем опреквани. Пак казвам, позициите ще бъдат много по-ясни и аз не мисля, че това ще навреди, защото в момента използваме много догадки. И дори да по отношение на медии и НПО-та най-вече, и дори да хипотетично да се прави за някой от тях, е много вероятно за някой да грешим. И да не ги обвиняваме с право. Именно за това, за да защитим това нещо, това необосновано в случая обвинение, нека да се въведе един такъв закон. Дори считам, че ако се проведе един такъв референдум, така наречения лъч на демокрацията, референдума, да се проведе един такъв референдум, мисля, че много хора ще гласуват за един такъв закон. Защото този закон той не спира никой да прави това, което прави, просто осветлява неговата дейност от към финансовия аспект и от към това, което той се опитва да отправи като послание. Защото сами разбирате, че ако някой е финансиран от Русия или от САЩ, това, което говори, в крайна сметка, крайната цел на неговото говорене ще бъде да е с позитиви относно щатите или Русия. Защото няма какво да се лъжим, това е, до там се свежда всичко. Европейския съюз е прекалено слаб, за да го идентифицираме като някакъв отделен глобален субект. Щатите там имат прекалено силно влияние. Така че всичко се свежда до САЩ и Русия в нашия случай. Разбира се, ако се намирахме някъде в Азия, особено в източната част, тогава ще, ще бъде намесен и Китай. Но за сега Китай паряко все още не ни вълнува, но гледайки какво се случва в световната политика, съвсем скоро Китай също ще се окаже нещо от което да зависим пряко или непряко в съществена част от нашия политически живот. В момента, знаете, едно посолство определя много неща, кабинети, министерски позиции и така нататък. Макар че, разбира се, се отрича от либералната част това нещо, това, че се отрича, не значи, че ние трябва да спрем да се съмняваме. Естествено, ще видим, ако есен има избори в щатите, при победа на Тръмп, ако го допуснат до президентските избори, а пък, честно казано, според мен, ако не го допуснат, ще стане страшен проблем в САЩ, още по-голям от този, който имат в момента. Ако Тръмп дойде на власт, мисля, че тук ще има сериозни размествания на плочите в България и партии като Величие и Възраждане ще получат един сериозен шанс за още по-голямо израстване. Сега в момента чакаме да видим какво ще се случи с изграждането на правителство, дали въобще ще се стигне до такова. Знаете, най-разпространената формула към момента е ГЕРБ, ДПС и ИТН. Много хора казват, че това е договорено отдавна,
още преди изборите. Дали ще се случи, честно казано, аз не съм чак толкова убеден. Изключително голям вот на недоверие ще има това правителство на ГЕРБ и ДПС. И е много вероятно пак да има страшно много протести, защото макар че Борисов казва, че няма да е премиер, самият факт, че е лице на партията, лидер на ГЕРБ, от другата страна Пеевски, това е нещо, което, пак казвам, ще подтикне хората само по себе си да излязат навън по площадите. Просто това ще бъде един нарисуван сценарий за поредната вълна от големи протести. И сами се сещате какви партии и кои партии ще спечелят от това. В интерес на истината, почти всички ще спечелят от това нещо, освен първите две. Сега трябва да кажем, че този резултат, който постигнаха ГЕРБ и ДПС, той се дължи на, вие много добре знаете, изключително ниската избирателна активност, защото техните твърди ядра като гласуват и когато гласуват по-малко хора като цяло, съответно техния вот тежи повече. Не е някаква тайна, не е нещо, което е много трудно да се стигне до него като заключение, но това е истината. Не случайно изборите бяха началото на лятото. Ще видим какво ще се случи. Сега ще има според мен една серия от кой с кого, как, връчване на мандати. Аз лично очаквам да има нови избори, макар че нищо не се знае сега. Има го и другия вариант, че умишлено не се прави правителство. Знаете, след войната в Украйна, умишлено не се гони стабилно правителство, защото стабилното правителство означава, че ще трябва да взима по-тежки решения. Сами знаете, че служебните правителства, те са с по-ограничени възможности, по-малък спектър на действие и по този начин големите партии в кавички бягат от отговорност и бягат от това да се обезглавят, защото знаете, че едно решение, което бъде взето за Украйна от сорта на това да се пратят български войници там, това ще убие въпросната партия. Това е истината. Колкото и да се опитват да изкарват българите като русофоби, вие много добре знаете, че българският народ е всичко друго, но не е русофобски. Не знам честно казано колко хора в България се определят като русофоби. Много хора се определят, да кажем, много хора от тези, които се определят като русофоби, сами знаете, че са хора, които са се поддали на медийната пропаганда. Хора, които не обичат да бърникат в историята. Хора, които обичат клишета като диктатура и така нататък. Относно диктатурата, макар че тя, разбира се, очернена страшно много като дума, ироничното при нея е, че когато някой народ е имал голям възход в своята история, дадена държава, когато е имала даден възход голям, почти всички случаи тя е била под влиянието на диктатура. Най-големия френски експозиционизъм в Европа, вие знаете, че е по времето на Наполеон. До ден днешен французите честват управлението на Наполеон. Така че това с диктатурата е много сложно и много спорно, защото погледнато исторически никой не обвинява Иван Асен II, че е диктатор. Никой не обвинява Симеон, че е диктатор. И разбира се, тук някои от вас ще кажат, това са, нали, средновековни владетели и така и така. Те са средновековни владетели. От тогава до днес разликата в това, което се е променило, са само техническите средства. Нищо друго. И пример мога да ви дам с Франко, понеже след гражданската война в Испания през Втората световна война, Испания се намира в икономически изключително лошо положение. Наистина много зле, в някои отношения и под България, между другото, икономически на дъното на Европа. След режима на Франко обаче Испания излиза като една друга държава, чисто икономически. И в този ред на мисли някои ще обвинили Франко на 100%, че е, как да кажа, лош диктатор. Ами, едва ли. Историческата оценка няма да бъде точно такава, погледната от испанска гледна точка. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така, в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.